Здравейте, аз съм Панда и днес ще играем Minecraft Hexit с Jaren 75. На къде да ходим? Трябва да не успя. Ала. Идваш ли? Да. Сервърът ще бъде в изключена. Мисля, че сервърът е немски. Но просто не искам да хоста сервър. Музира. Няма смисъл. Да, и като хоства им безва много лагите. Няма нахуй. Зад мене ли си? Да. Хексикъл шенс. Так, не. Също вие може да ми предлагате игри, които да играем. Също някои мод пакове, ако искате на Minecraft. Има и други игри. Мене ми харесва една игра Days. Чувал съм, че и Minecraft вече има измислена минигейм на нея. Искаш ли да намерим минигейм сервер и да направим част? И може да се чупи между дела. Ние имаме само храна за като дойдохме тук. Аз взех малко. Скоро ще е хора да взема малко да видя. И стой тук. Да взиме теорите. Мисля, какво ще стане на метеорита? Знам, някой ще стои, ще би се гледа. Мисля, така защо ви паднах. Има 4 човека в сървъра, да, това е оценен въпрос. Ние сме двама. Те има 2 човека в сървъра, които могат да ни избият. Единия беше на спалната 10 минути. Беше диамант. И другия беше... Другия само видео. Знаех още на тълки, ще направя стон кирк и ще копаш това там, ще копам този. Но къде си? Взимам да влоки, стой там. Малко. Взимам малко дълго. И камък. Колко се направи. Почки да направя. Така. Не, това ме тук. О! What the fuck? Пак съм го забравил. Между другото има едни метеорити. Такива, които светят. Те се чупят с... Те и сега светят. Видите, тия, където има червени точки оранжеви. Като стъпиш върху тях, просто попало. Идваш ли? Да, опа, сега за метеорите и ми ще направя попушки. Даже 3, тук всеки метеорит, който изкопва. Може да не знаят, но не всеки метеорит Бог ти пуска метеорита. Също става рандом. Няколко пъти не ти пуска, няколко пъти пуска. Айде бе, оглеждам се за тебе. Аз съм джунгл, не джунглата, гората копам. Не учи. Идвам, видяхте. Не ми една кирка, бе. Ако имаш... О! Казах това.
какъв е то, бе? Аз не съм го виждал. Дай ми друга кирка, ако имаш. Да. Да, ще ми помогне дървена. Изкупа си кама. Мисля, че има някаква лодка с тези. О, намерих женазо. Не мога да направя. Не може с дървена. Ще дойда къде си. Смията ли си? Оп. Трябва ми само 2 пръчки. Къде си? Къде го намери? Не съм умрял. Къде го намери? Тука. Ма дай ми 2 пръчки, бе. Не! Те го метеорите. Копам си. Изведнъж метеорита се запалва. Как става пали? И аз се запалих метеорита. Този червен метеорит не може да се вземе с каменна. Не. Да. Сега ще ви покажа за какво може да се използва този метеорит. Метеорчип. За брони. За тулс. За блок даже може да се направи. Майка. Можете да направите и щит. Това е това. Виждате как е. Случайно да имаш айрон? Не. Лака бос. Взимам дърво с кирка. Айрон, който си намерил. Не го дай, защото не дам панка. Може точно мъртвия. Да позима малко метеорит. Да, и това вече се запали един метеорчик. Това ми се запали тук. Смотана червена. Имаш ли айрон? Къде го намери тази айрон? Имам го. Дай ми. И къвостон дай едно. Нямам къбостон. Имаш бронята. Сега казах ти, че всеки метеорит ми пуска по едно. Ето трудно се да имаме Ендерман. И учиш в Ендерман. Трябва едно къвостон. Ползвам едно къвостон. Окара. Ето имам съм го. Ето го тука. What the fuck, намерих голямо количество метеорит. Мисля, че Ето тук на крафтинг тейбъл Ай, оставам. подига е. Мисля, че намерих голямо количество. Виждам го. Не можеш колко. Не. Боже, аз нямам оръжие. Аз съм да ме гони. Използвай кирка, какво толкова? Ето бие 0 демидж. 3 демидж. 5. Critical. Кирка. Най-доброто оръжие. За един Стив. Паднах. Това е I малко. don't have permission to this area. Паднала звездание това? Не, XP. Човек може да бърка с паднала звезда с XP. Тя блестеше. Вижте, може да се Ето ти направим. го камъка, за какво ти? Аз си взех. Дай ми! Не мога да го отварям. Окей. Готово. Сега е време да вземем. Тъпите червеното.
Как ще го вземеш? А, да. Но то само с две, как ще вземеш, бе? О, това пуска по две, ама. Да, да. Да. Само е купа и някакви случаи по мен, защото всичко влиза в него. При другото метеорите има магнетизъм, така че... Какво е това, бе? Изкара ми ангелите. И ми даде Red Meteor Gem. Извънземен крипър ли на мен? Да. Изкочи ми пред очите. Я ти копа и нормален метеорита ще взема. Това. Червен. И аз какво мисля, че правя? Знаеш, всички метеорити ще... Червения метеорит няма зомби. Грани, аз не мога да взема ни едно повече, да си направя бутуши. Сия каска ще. Имаш ли поне едно метеор чип? Поне едно. Ще ми трябва само едно за бутушки. На мен какво? Сколько мрам. Добре, изведнъж целият... Абе, мисля, че ти сами за едно, знаеш ли? Не, аз съм твърде далече за да ти мръдна силмат. Защо чувам Ендърман? Защото има ендърман, ми казах, че имаш един ендърман. Ето. Его е. Погледни ме! Гледам те в очите. Обърни се! Погледни ме в очите. Не ме е страх от теб. Виж като гледа колко скоро стои. Аз го погледнах в очите и той избега. С отваряйки уста. Мога да се добре. Finally. Имам бутушки. Трябват ми 7 меторчика. Тук прекалено много метор. Какво трябва да правя след метеор джема? Аз сега ще видя. Какво мога да правя с него? Блокче, някакво око. Ще начивам меторчик и се фу. Чакай, аз ще ми направя един чест. Какво трябваше да се напише, за да... Не да ти позволя. Какво трябваше да се напише? Напиши в чата. Името. Ето, позволих ти. Крипър. Слушай от мен. Моята супер силна кирка ще унищожи Крипър. О, this is Sparta! Не, по-скоро, this is Panda! This is Panda! Аз вече съм фул. Готова. Мероче. Ти си уже. Моля ми помогнеш и аз да се знам. Трябват ми basic. Ти взе какво видя. Чух по-скоро. Аз да ми взема. Аз взех едно. И да, лопат. Защо не го биеш, бе? Чакай.
ти изкарват ангелите. Имам второ. Тук има вода. Защо мисля, че съм в Зелда? Що? Ами от тези звуци... Мисля съм на игра Legend of Zelda. Играл ли си тези зелници? Не, ама съм гледал. Крипър. Не при тебе. Чувам, че се експлодира. Я това няма крипъра съм в момента в пещера, так сега и за си апаратури. Каменната ми кирка ще се щупи. Ще напълно. Скелет. What the fuck? Някакъв идиот се е копал само надолу. Не виждам като си помогна някакъв скелет е стрелва и това. Някакъв гигантски свет. Ти колко имаш, нали, метеор? Или ти ще си правиш за себе си? Ще направя първо плюс. Машина достатъчно за двама. Идам се да правя ни каска и ни да паза за честплейт. Няма значение. Така и така ще направиш на двата спорта. Искаш ти да ще лепо. Бяха публици. Чули. Олайва машина. За как си скачи. Някакво спанче. Ще само ние двамата сега. Останалите... Къде си са в момента? Падах дупка. Скоро вече паднахме и тъп скелетен. Него е. Моето бе нико оръжие. Кирката. Ти па вече имаш кирка. Гледай къв си. Ще да ти направя стълби. Айде, ела. Идваш ли? А, ти си горе. Значи това. Тук имаме долната въображение. Айде да свършим епизода за втора част. Ще направим друг път. Нямам се да ви е харесал. И